Дечица, готови ли сте за предизвикателствата на Гринч? Да! Добре, започваме да определяме рода на съществителното име, като вдигаме синьо купче за какво? Мъжки род! Женски род с Червено! и среден род. Жълто! Започваме. Така. Книга. Една! Добре. Копче. Едно! Вилица. Една! Така. Динозавър. Един! Мост. Един! Лампа. Една! Врата. Една! Перде. Едно! Добре. Градина. Една! Моливче. Едно! Прозорец. Един! Така. А тогава да кажа Гринч. Един! Дали? Няма! Съществителство! Точно така. Видяхте ли сега как попаднахте в неговия капан? Продължаваме. Табло. Едно! Количка. Една! Столче. Едно! И госпожа Георгиева. Това е съществително собствено! А само госпожа. Определете само госпожа. Госпожа! Прекрасни сте. Браво.